Аз съм една от вас и днес вие се срещате с мен, Диляна. Скъпи приятели, здравейте! Аз съм Диляна. В тези празнични дни, когато вселенската радост от раждането на Бог във всяка душа и във всяко човешко сърце ни е завладяла, аз искам ние да си спомним за онези хора, които в нашия живот изиграха ролята на духовни будители, за онези знайни и незнайни хорица, които помогнаха нашата душа да се събуди. Всеки от нас, като дете, е живял в една семейна среда, която е оставила отпечатък върху него. Понякога ние като човешки същества поемаме онази духовност, която ни е заложена в семейството, и тази духовност ни съпътства през целия ни живот. Но често пъти от нашето рождено семейство ние получаваме само грижа, милост и обич. И тези грижа, милост и обич ние ги продуцираме върху нашите следващи собствени семейства. Аз искам днес да си спомним не само за онези, които бяха част от нашия бит и делник в рождените ни семейства и ни дариха грижата, милостта и обичта си. Аз искам днес да си спомним за онези хора, които оставиха духовен отпечатък върху нашата личност. Тези хора бяха непознати за нас, но чрез онова, което правеха, чрез изкуството, чрез картините, които рисуваха, чрез песните, които изпяха, чрез музикалните произведения, които създадоха, чрез филмите, в които главни роли те изиграха, те продуцираха към нас една страхотна енергия, която изигра ролята на събуждане на нашите души. В нашия живот не е важно къде се раждаме и кога умираме, а е важно какви сме ние като личности, не само като човешка същност, а като духовна такава. И всъщност тези знайни и незнайни хора на изкуството изиграха ролята на духовни будители за нас самите. Какво имам предвид? Повечето от нас са любители на филми, любители на книги и по този начин те обогатяват душата си. И аз съм сигурна, че всеки от вас, когато е гледал филм като "Да срещнеш Джо Блек", си е направил своята собствена вътрешна равносметка, защото срещата с смъртта в нашия живот ни кара да се обърнем навътре към себе си, да се преподредим и да направим своята духовна равносметка. Кои сме ние? Защо сме тук? По кой начин ще продължим да живеем човешкия си живот? В нашия живот има и други хора, които ние срещаме просто така на улицата и те изиграват своята важна роля в нашия живот. Какво имам предвид? Понякога нашата душа, която е божествена и има нужда да дава, защото божествената ѝ същност е свързана с една духовна щедрост. Виждайки един уличен музикант, тя иска да даде, да помогне, да направи добро. И често пъти ние нямаме толкова пари, колкото са необходими, за да дадем на човека. Но ние вадим последните останали стотинки или левчета и му ги даваме, защото вътрешно нашата душа изпитва нужда ние да дадем, да направим добро, да подарим, образно казано,
миг на щастие или миг на радост на онзи, който събужда нашите души. Събуждането на нашите души е процес, който аз бих оприличила като стъпала към небето. Още от малки ние се учим да даваме, да бъдем щедри, да даряваме любов, да проявяваме разбиране, човещина и добрина. И всички онези, които са в нашето обкръжение, се стремят да правят същото. Но в различни години от нашия живот ние успяваме да станем една завършена личност, която има своите духовни интереси. И понякога на едни зрели години, всъщност, ние ставаме най-добрата версия на самите себе си. В времена като днешното, на празници като сегашните, ние винаги се обръщаме навътре към себе си и правим своята вътрешна равносметка. Кои сме ние? Докъде стигнахме? В какво успяхме? Какви са нашите нови стремежи? Какво искаме да постигнем в живота си не по материалния начин, а по духовния такъв? И тогава ние си спомняме за всичките онези непознати хора, които са оставили отпечатък в нашата душа. Ние си спомняме за онези книги, които сме прочели, късче, от които е останало вътре в нас, в душата ни. Ние си спомняме за всичките онези актьори, много от тях преминали в отвъдното, които на спектакли или в отделни филми са дарили част от душата си на нас, зрителите, за да можем ние да бъдем по-цялостни и за да можем, получавайки това късче от тяхната душа, да стъпим по-здраво на краката си, да се осъзнаем и да продължим напред, защото хората на изкуството са едни от най-големите будители, духовни будители в нашия живот, защото всеки от тях чупи душата си на малки късчета и я раздава на онези, които са събудени и които имат нужда да получат това късче любов, за да могат подкрепени по този духовен начин да продължат по пътя си напред. В нашия живот не е важно къде се раждаме, къде умираме. Не е важно с кого прекарваме живота си. Важна е нашата вътрешна хармония. Важно е нашето ново виждане за нещата от живота. Важно е с какво като опит, като духовни ценности, които сме преоткрили в настоящия си земен живот, ние ще отнесем от тук към отвъдното. Нека в дни като днешния да си спомним за всички онези хора, които са оставили светла диря в нашия живот, които са ни подкрепили духовно, които са ни накарали да се осъзнаем като личности, които са помогнали душата ни да се събуди и да покаже един нов стремеж към духовни ценности, защото тези хора в днешните времена са изиграли много важна роля в живота ни. В днешните времена, когато материалното се топи, остава само духовното, за което ние да се хванем като стълба към небето. Остава само духовното, което да подкрепи вътрешно нашата душа и нашата личност. Остава само духовното като ценност и стойност, което ние като щафета ще предадем
на следващите поколения, защото нашият човешки живот тук на земята е един миг, но ние го населяваме с читави и стойностни присъствия. Ние го населяваме с духовни стремежи. Ние го населяваме с самите себе си, като нови личности, които са преоткрили духовните ценности. Нека в нашия живот да бъде радост, да бъде здраве, да бъде хармония. Нека в бита и в делника ние да имаме нашите малки човешки радости, които обаче да са свързани с хората, които обичаме и с нашите собствени духовни стремежи. Нека в дни като днешния да празнува нашата душа, да се усеща част от Бога, преоткрила Бога вътре в себе си. Нека в дни като днешния да си подадем ръце, да отворим душите и сърцата си и да помогнем любовта в нашия човешки живот да възтържествува. Нека в нашия човешки живот да бъде сила, да бъде здраве, да бъде хармония, да имаме много прекрасни моменти с онези, които обичаме, да бъдем винаги на пътя си, който сами сме избрали и по който вървим, падайки, ставайки, но продължавайки. Да бъде сила, да бъде вяра, да бъде надежда, че новото време ще ни донесе не само нови материални ценности, но и духовни такива, за да подкрепят нашите човешки души, за да можем да останем, да пребъдем в новото време и с тези духовни ценности ние да се приберем там горе в нашия вечен дом отвъдното. Благодаря ви от сърце, че днес бяхте с мен. До нови срещи с следващото видео. Довиждане!